Замунда е неунищожима! Продължението, което никой не очакваше. След последното ми видео за международната акция, много от вас писаха: ама сайтът още работи. И се оказа, че сте прави. Въпреки удара, Замунда намери начин да заобиколи правилата. В момента феновете използват специални огледални линкове, където просто вписваш името и паролата си на линка и магически се озоваваш в стария интерфейс. Сякаш нищо не се е случило. Освен това, вече е активен и домейнът zamunda.bg, който изглежда като пълноправен наследник. Изглежда, че битката за българските торенти тепърва започва. Вие коя версия ползвате в момента и мислите ли, че ще ги спрат пак? Пишете в коментарите, а аз ще следя ситуацията. Последвайте Curiosity за още апдейти.